Да,
Телевизията ще ги хване и кой ще стане? Да, караме, защото за вас, да, виж какво стана. Виждам от тях, обаче това нещо тук е много гледа. Че, ако ви сложите ръка на сърцето и кажете, че това не е бледо, съжалявам. Добре, съгласен съм, но следващия трябва да бъде малко по-сериозен. Значи не е това място, това е недостатъчно. Недостатъчно добро място за протест. Разбираме, че господин, в интернет обсъхме с съвърен хората, аз ще дойдат грубо кално между 2 и 4 хиляди. Ако ти трябва да съм, добре. Тук за тебе. Ясно, тук не е случайно съм тук. Въпросът е да ни ескалира напрежението. Може да ни разбинете телефоните, може да направим още... Аз пак ще бъда тук, просто трябва да бъде... Не по-остро, трябва да бъде малко по-забележимо. Може би това е първата стъпка. Разбирам, но номер е, че вижте какво стана го враждебната група. Видоха, започнаха... Да, точно с маски правите вече протести. Какви протести са правили? Ниско не обзвам някой хей метал или рока джешто и аз обичам ще казвам. Идеята беше да се обединим, бе. Ама според мен даха точната идея за протеста. Проблема е, че цялата група е там мотивиха.
те няма да участват. 200 сме, отиваха на там и полицията ще ги спре, ще ги ограничи и ще дойдат телевизията и ще кажат, протестът трябваше да бъде до ФК-то, обаче те. Смелиш и тези лоши. Не, виж, виж, аз не мога да се като общината. Всеки може да ходи на общината по всеки ден. Но в момента никой тук не вижда, защото не виждат малко в направо. Какво е вашето предложение? Най-добре наистина е място пред общината. Ето е... Той не чува много хора да вижда. Много повече разрешение. Предлагам да направим хора за предвидение. Защо се спори за това? Аз мога ви гарантирам, че ако нещата излядат там извън контрол, ще дойдат патрулките, ще дойдат палките и ще ги спрат и ще обвият после в телевизията. Това не е бил мирен протест, а нещата станали по-лоши. А това е целта ни да го премахнем. Все пак много благодарите, ако са всички тук и аз се надяваме, че ще може да съберем дори по-голяма група, от която събрахме днес. Ну, это не так. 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 Это не так.